Добър ден, ученици! Днес ще се запознаем с един нов урок, но преди това ще видим какво сте запомнили от предния час. Подготвила съм ви един текст, който е от предишния урок и ако сте слушали внимателно, лесно ще попълним липсващите думи в текста. Готови ли сте? Нека да започваме. Какво прави Слънцето с водата в океаните, моретата, реките и езерата? Точно така, затопля. Под действието на какво част от водата се изпарява? Под действието на слънчевата топлина, част от водата се изпарява и се превръща в водни пари. Когато водните пари се издигнат нависоко и срещнат по-студен въздух, се охлаждат, сгъстяват се и в какво се превръщат? В облаци. Те представляват смес от водни пари и малки капчици вода. Когато капчиците в облака станат достатъчно големи, те падат обратно на земята под формата на какво? На дъжд или още на какво? На сняг. Дъждовната вода увлажнява почвата и пълни кои басейни? Водните басейни. Под въздействието на слънчевата топлина тя пак се изпарява. По този начин водата в природата се намира в непрекъснато движение, което как казахме, че се нарича? Точно така, кръговрат на водата. Продължаваме с една кръстословица. Знам, че са ви любими. Подготвила съм ви няколко въпроса и ако отговорите правилно, накрая ще получим скрита дума и вие трябва да я откриете. Готови ли сте? Нека да започнем с първия въпрос. Сещате ли се за друга дума за непрекъснато движение? Точно така, кръговрат. Продължаваме с втори въпрос. Какво отделя Слънцето? Топлина, точно така. Какво виждаме на небето, пухкаво и бяло, но може да бъде сърдито и мрачно? Ами да, облак. Какво топли земята, водите на океаните, моретата и езерата? Слънцето, правилен отговор. Когато небето е сърдито и плаче, какво образува? Точно така. Дъжд. И последния въпрос. Слушайте внимателно. Какво се сипе по земята, когато вали дъжд? Точно така. Капчици. Нека огледаме кръстословицата и да видим дали ще откриете скритата дума. Виждате ли я? Точно така, ученици. Скритата дума е валежи. Много сте наблюдателни. Ученици, днес ще се запознаем с видовете валежи и тяхното образуване. Водата, която се сипе върху земята, се нарича валеж. Валежите могат да бъдат дъжд, сняг и град. И нека да запишем първа точка – дъжд. Сега ще си обясним как се образува той. Когато водните пари срещнат по-хладен въздух, се превръщат в водни капки. Когато капките в облаците се сливат, стават по-големи, натежават и започват да падат като дъжд. Приготвила съм ви няколко картинки и заедно ще кажем какво виждаме на тях. Какво виждате на първата картинка? Точно така, на първата картинка виждаме, че вали дъжд. Сипе се по земята и по тези бели цветя. Продължаваме с втората картинка. Какво виждате на нея? Ами да, на втората картинка не вали дъжд. Какво според вас е това? Торнадо. Точно така. Какво виждате на третата снимка? Отново виждаме, че вали дъжд. Точно така. Виждаме как капчиците се сипят по чадъра. Продължаваме с следващата картинка. Какво виждате на нея? Ами да, светкавици, гръмотевици. Какво според вас предвещават те? Какво идва? Точно така. Буря. И нека да преминем към последната картинка. Какво виждате на нея? Точно така. Вали, но не дъжд, а сняг. Нека да запишем втора точка. Сняг. И да видим как се образува той. Снегът представлява водни капчици, които от студения въздух замръзват и се превръщат в какво? В снежинки. На третата снимка можем да видим
как капчиците от студения въздух замръзват и се превръщат в снежинки. Ние не ги виждаме по точно този начин, като на картинките. Ние ги виждаме като едни малки бели точици, които се сипят по земята и когато те натрупат, образуват снегът. И сега имам един въпрос за вас. Някога виждали ли сте да вали градушка? И според вас какво представлява тя? Този валеж може би е малко по-труден за обяснение, затова нека заедно да видим как се образува той. Запишете трета точка – град или градушка. През лятото, когато водните изпарения са по-силни, въздухът се издига нагоре и от места с много топъл въздух към места с студен въздух. И при тази среща капчиците замръзват и се превръщат в ледени топчета. На последната картинка можем да видим какво представлява градушката. Това са едни ледени топчета, които могат да бъдат много опасни. Може би от трите валежи този е най-опасен и ние трябва да стоим на закрито, но той не е опасен само за нас. Валежите от град причиняват голяма вреда на селскостопанските растения и култури, като пшеница, царевица и други. И има специални ракети, които са направени точно за да разбиват тези градоносни облаци, но както знаете, те трябва да бъдат използвани от специалисти, от хора обучени специално за това. Тук на следващите две снимки може да видите какво представляват наистина ракетите, които са направени за да разбиват градоносните облаци. Това е много голяма и сложна техника, която трябва да бъде използвана само от професионалисти. Нека да разгледаме таблицата на страница 23 от вашия учебник. Може да погледнете и към дъската и нека коментираме резултатите на учениците от 4 Б клас. Те са наблюдавали различни видове валежи и заедно ще преброим колко от тях са наблюдавали да вали дъжд, град и сняг. Ученици, колко от учениците от Б клас са наблюдавали да вали дъжд? Точно така, 8. А колко от тях са наблюдавали да вали град? Само 2. И нека видим колко от тях са наблюдавали да вали сняг. Точно така, 4. Сега съм ви приготвила едни листи, групова работа. Ще бъдете разделени на две групи. Първата група ще имат като задача да опишат как се образуват трите вида валежи – дъжд, сняг и град. Може и да го нарисувате. Използвайте, ако искате учебника, за да си помогнете. Втората група имат малко по-лесна задача. Вече са описани как се образуват видовете валежи. Ще трябва само да поставят правилния вид валеж на неговото място. Ще имате няколко минути за работа, след което ще проверим отговорите, ще допълним или ще поправим, ако се наложи. Приятна работа! И така, ученици, след груповата работа ще ви дам като задача вкъщи да помислите, може и с вашите родители. Въпроси, които може да зададете на метеоролог при евентуална среща. И той ще ни обясни как прави прогноза за времето и как я представя по телевизията. Също така, ако той има въпроси към нас, ние също ще му отговорим. Нали така? И за домашно. За домашно ще имате на страница 23 от вашия учебник двата въпроса: как се образуват видовете валежи дъжд, град и сняг. И втори въпрос: какви видове валежи са характерни за всеки сезон? Колко сезона имаме? Точно така, 4. Можем ли да ги кажем? Ами да, пролет, лято, есен и зима. И една допълнителна задача от мен – да нарисувате картина, която изобразява вид валеж. Може да нарисувате дъжд, град или сняг. Използвайте каквото искате – моливи, фломастери, боички, пастели, каквото вие прецените. И следващия час ще имате възможност да излезете отпред за вашата рисунка и да обсъдим защо сте решили да нарисувате точно този вид валеж.